Здравейте, здравейте! Това съм аз, Бертон МБГ, и ето че отново ще бъдем заедно тази вечер с една изключително... Добре, не изключително нова, но сравнително нова игричка. Изключително нова за мен и въобще като жанър е супер нова за мен. Игричката се казва Mutant Year Zero Road to Eden. Не знам дали някой от вас я е чувал, виждал, но предполагам ще бъде интересна. Поне от това, което съм виждал, от това, което съм чувал, ще бъде приятна за игра. Така да кажем. Така, скипнахме без да искаме трейлърчето. Но, това да се прави, само секунда да си оправя бекграунда, да прилича малко на... и да си проверя ланците, да не съм като батка от 90-те години. И здравейте на всичко, на всичко, на всички! Крас, здравей! Валандин, здравей на теб! Децет, благодаря много за стримчето и извинявай много, че те забавих с... Тоест, те накарах да удължиш стримчето. Но предполагам, си се забавлявал доста, както и нашите зрители. Така. Не искам да губя много време в приказки. Това, което мога да кажа, само е, че закъснях просто, защото пусках 40 минути просто качка. През живота си не бях пускал толкова дълго просто качка. Но това е положението. Как сте вие? Как беше стримчето ти, Влади? Аз така и не можах да се включа поне последните 3 часа, така да го кажем. Беше малко трудно. Но да, да скачаме към игричката. Или първо да проверим видео сетингите. Windows Full Screen, така, Gamma, V-Sync, да. График, Medium, ами честно казано, с удоволствие би го цъкнал и на High, но нямам идея дали няма да се че на стрим. Това може да го проверим и в течение на играта. Така че ще го измислим. Subtitles on keyboard. Отбързане даже не мога да чета, но и keyboard става готино, като се замислиш като дума. Може ли да си я запазя лично за мен тази думичка? Keyboard. Добре. Do not save. Не, аз нищо не промених, така че не ми пука особено. Интересно. Имаме normal, hard и very hard. Какво означава всичко това? Iron Mutant Permadeath. Вау. Не знам, като за първи рън малко ме шубе да ги пускам тия работи. Hiding from... Така... Защо заради просмукачката толкова време, че са ми пускали Тъндър? Здравей на теб, Ирина, и здрасти! Тази игричка е много готина и аз така мисля. Травяна, здравей на теб! Така... Каква е тази игричка? Това е... походова стратегика, нещо от сорта на XCOM. И сега предполагам, повечето от вас знаят какво е XCOM. И... Айде като за... първи път, наистина, абсолютно след Heroes 3, добре, излага, след Heroes 5, не съм играл друга такава игра, така че го пускам само на хард и ще се молим да успеем да направим нещо. Ако има нещо, помагайте, защото знам, че при вас има експерти, които могат и знаят как да играят играта. Somewhere east of the Ark. Another day, another mission, risking our necks for the Ark. You know, I ask myself, Tux, why are you out here? And you know why. The Ark's water pump is broken again, and Hammond said he needs more scrap to fix it.
Yeah, well, we'd do it a lot better if he'd sent us somewhere with actual scrap to find. Why do you have to be so annoying? Come on, we gotta head back before Prep closes for the night. Taka. Trust me, I'm not annoying. Интересно е, че имаме и някакво супер смесено управление. We're in the zone. Keep your eyes open and mouth shut. Yeah, you only told me that 9,000 times already, Foreman. Mouth shut. Давам го на зигзаг. Преди просто причина, че се надявам да изнамерим нещо. We're in the zone. Return to the Ark area. Не искам да изпускам нищо. Здрасти, Кикогот! Сигурно си, че искаш да играеш тази игра, защото наскоро някой, не помня кой, дали не беше Татянко, я нахрани много стабилно. Сигурен съм, че искам да играя, но нямам идея дали ще се окаже добра за мен и така нататък. Наистина, това е супер ново като за мен. Just beautiful. This scrap's gonna make us heroes back at the Ark. В кивота. Здравей, огънче. The air stinks like mutants. Not just any mutants. Stalkers. Tight muscles. Good meat. I smell it too. Where there's stalkers, there's Ark. Where there's Ark, there's killing time for Skizzix and Treeble. They're close. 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 Over there. Come, brother. I'm on their trail. Това не е подходящо място за мен. Я да видим. Амбуш. Сега вече нещата станат сериозни. Така, combat is turn-based. Each stalker gets 2 actions points per turn. Добре. Some actions are shooting, throwing, or now you end your turn. One used. Добре. Я да видим сега. You have not been spotted. Идея какво е това. Но да речем, че лук имаме по 50% шанс. Имаме и Overwatch. Можем направо да стреляме. Не знам. Добре, защо не ми дава да избера другия? Така, имаме 75% шанс да уцелим. Ами... Okay. Oh, I'm so good. I am. И сега евентуално този. Activate. Дали ще ме види въпроса? Ще не дека. Go
found. Туториал успяхме да го минем без загуби. Малко ми се струва 50%. Ами, който харесва XCOM ще му допадне на тази. Hey, follow me. I got this one. Чакай се. I'm going alone. Get your asses over here. Добре, сега можем да ги... Това е супер интересно, защото примерно... А, я да видим. Бройлер 15, така, additional critical damage. Това да не е буст някакъв. Често burn enemies. Fire torch. Това е апгрейд за нашия weapon, което е nice. Я да видим. Scrap. Сега хубаво е да обиколим, да разгледаме за какво става въпрос. Току-що ти изгуби тази игра с този комбат. Ами то точно това е, тя е turn-based стратегия и... И няма как да иначе. Разбрах как да сменям героите. Най-вероятно и при атака ще е същото. Я да видим investigate. That's a we saw one of these things once, filled with zone dogs, right? Oof. The ancients sure knew how to build big pieces of garbage. Big pieces of garbage. Yay! Scrap. Какво е мнението на тези мутанти за самолетите? Реално не съм много далеч от истината, при положение, че това и за нищо не става, освен за скрап. Но да. Така. Фуклю. Фрузиан, здравей! Я ми кажи, какво мислиш за компютърната кутия на Cooler Master Stormtrooper? Не съм я гледал, т.е. не съм я виждал какво, на какво прилича. И не мога да ти дам адекватно мнение, съжалявам. За което. Иначе на Cooler Master, честно казано, моята кутия в момента е такава. И честно казано, не мога да кажа нищо лошо за тях. Добре. Защо? Преди ми струваше, че ходят малко по-бързо. Да. Това обяснява някои неща. Тоест, когато изключа фенера, ходим бавно и спокойно. А когато включим фенерчето... Давай! Обикалям просто защото знам, че тук трябва да търся скрап. Чиято скрап малко по-късно ще ни върши. Този е сериозен. Turn off your flashlight. If we sneak by the water, they won't see us. Red skills. As with skills are too high level for your team and will kill you. Добре. Това не е добре, всъщност. And explore the zone to find encounters that match your team level. Ами, добре, тук това, което ни казвате, просто си би към шика. Ами май нямаме шанс срещу тях. Стелт мод не изключен фенер, да. Точно така. И го осъзнахме дори малко по-рано, отколкото туториала. Ставаме много добри. Тази игра ми се стори добра, наподобяваща XCOM, ама бързо ме загуби. Ами, Талма, не знам защо. Пък и тя не е AAA заглавие като XCOM, но все пак. Хе.
Не е Фест на Теран. Има, има някаква така обработка. Ало, вече сме... Get upstairs, take a bath, get a grog with the boys, get another grog with the boys, foot massage. Ah, it's gonna be great. Да си намериме пак малко скраб, малко модули. А, ето там има. Я да видим. Weapon part. Parts. Че са цели 5 на брой. The campsite. It looks like a family lived here. Lived here and died here. Nothing like a bunch of... You can use medkit at any time to heal your stalkers in the inventory. Добре. Healing outside of combat always refuse you to full health. Това също е окей да го знаем. BE666, здравей! А, всъщност, това трябваше малко по-рано да ти кажа здрасти. Но... Нищо важното е, че поне прочетох какво беше написано. Phoenix Point излезна ли? Не. А, днес я гледах, дава тя около Коледа, около Нова година да излиза. Честно казано, и аз съм заинтересован от играта, но... Ще видим. Definitely feel a ghoul vibe coming off of it. So we run in, guns blazing? Too dangerous. If we're sneaky, we can get into a good position. A good position keeps us alive. Turn off your flashlight. Да. Хайде де. If you are undetected, you can scope out enemies position and kill isolated weak enemies using your stealth weapon. Добре. This can take the balance fight into your favor by using overall numbers. Добре. Това е добре. So, това, което ни казвате, бъди стелт. Патока трябва да ги избие повечето. Пак оттам нататък, когато дойде. Hungry. Те са трима. Поне трима. Мога да се кача. Spread out. Този би трябвало да е сейф тук. Така. Идеята може би е да убия онзи отзад с стелт оръжието. Само че трябва да изчакам да дойде. Не знам дали ще успея да го целя от такова разстояние, но поне мога да опитам. А мога да се придвижи още по-близо. Тогава със сигурност ще мога да го целя. Не си взех кръв. Да видим. Това трябва да ми е стелт уепана. 100% хит,
Fireworks. I'm the death-dealing, soul-stealing, stalking machine, baby. Hold on. Level up. Dobre, mutant points can be used to unlock powerful combat mutations. Improve your stalker stats, such as health, movement, rage. Може би след битката. Това, сега, това което искам да направя също сте, отиваме, качваме се на високо, убиваме единия, а с другия ще ги сложим на Overwatch. Ще го направим професионално, нищо, че това е те първа. И... така... Амбуш. Out of range. Само че преди това... преди това този няма да е лошо да го сложиме на... как се правиш? Амбуш. Слагаме го на Overwatch. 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 И с теб стреляме. Не, enemy. Айде да видим сега. I hated that asshole. Така се прави. Ами, може би първо да... ...25% шанс. Ами... да речем, че ще го оцеля с помпата. Обичам да ми кажа, че от 2 метра с помпа ми дават. Is this XCOM? Ами, надявам се не, защото не искам да виждам неща от порядъка на... Бре, тук няма нищо. Over here. Regroup, време е да сме заедно. Не искам да виждам неща. What do we have here? Я да видя. Какво се добиваме? Това е ново оръжие. This gas power can... named after the type of damage it has known to patch and shells. Просто Ели, така да кажем. Take item. Надявам се така търпението да започне. И Battletech. Много се радвам, че е на месечния бъндъл. Battletech харесва ли ти на тебе като игра? Защото там поне ми се струва, че е малко бавна. И всъщност не съм гледал много от... яви. Какво е това? Артефакт. Collected. A strange talking box. That is... cases at you like snake when power it on. Sometimes, depending on where it is placed, it will speak to you with beeps. Интересно. We're keeping this in Chronicler Sweep. Look at this beauty. Okay. The ancients left a lot of ugly junk behind, but once in a while you see something like this. Wonder what these buttons are for. I wouldn't touch it if I were you. I'm not kidding around. Lay off the buttons. What's up your butt? That's a bomb, all right. They used to call it a boombox.
Touch that red button, and it goes boom. Don't be pretending you know what any of this crap is. We'll bring it back to the Ark and show it to Prip. Ask him what it's worth on the black market. Интересното е, че трябва да минете зад някакъв обект, за да видите скръпта, която е там. Което е малко, често казвам, доста лесно да изпуснете нещо. И трябва да се внимава. Но я да видим. Добре, сега как да ги накарам? А, да. Да апгрейдна. Mutations. Така, стат бонус е permanent and always applied. Hold out. That can be changed in the inventory at any time outside of combat. Okay. Какво е това? Run and gun enables an action after priming. Окей, това можем да го направим. Да извикаш, т.е. това е танк при всички. Нещо лошо ли казах? За Battletech? Или... да. Явно не. Така, не съм така. Но да така, още повече, че на. Не знам. А, Battletech. Прощавайте ме. Аз все още си казвам и Стомич. Така че. Да. Аз си мога перфектен английски. Добре, това можем да го вземем. Но... не знам за какво. Да го използваме. Окей, да речем, че... като за първи скил, той е едва две точки. Не вярвам да е нещо чак така голяма драма. 100% critical chance. С по-малка точност. Това е окей. Защото... Енченската го чанса always above the head of an enemy. Това е окей, да речем. Този озверя. Но мисля, че няма нужда или... ете, при всички положения трябва да му цъкнем и хелта. Въпреки, че... не знам какъв е смисълът да му бустваме хелт точно пък на снапериста, при положение, че... so cute, нали? Я да видим сега. Имаме два квеста. Един наляво, един надясно. Тук имаме ли мап? Очевидно да. Ние трябва да сме тук. Я да видим, че така. The world ends. You did it to us. When the ice melted, you said nothing. When the plague spread, you did nothing. When the nukes dropped, you became nothing. At least that's what the Elder says. But cheer up.
Окей, там благодаря за това, че остана с нас. Поне да видиш за какво става въпрос. Игрички, мога почти с наясно. People are living and thriving. We call it the Ark. The Ark is humanity's last outpost, a lonely island in an ocean of chaos. Within these walls, we help each other create a new civilization on the ruins of the old one, with the guidance of our leader, the Elder. The Elder tells us we're safe as long as we never leave. Because outside these walls lies the Zone, the never-ending wasteland. A mass grave spanning the planet, littered with your crumbling monuments to your hubris and arrogance. What the Elder chooses not to tell us is our food and water supplies are running dangerously low. That's why he relies on Stalkers. Adventurers who leave the Ark, explore the Zone, and scavenge for precious resources. Stalkers are tough enough to resist the rot, and they got the smarts and the firepower to keep the Zone ghouls at bay. Stalkers have to be more than human. That's me, Mr. More Than Human, aka a mutant. I look weird to you, but hey, you look weird to me. So let's leave it at that. If the Stalkers come back from the Zone alive, the Ark survives another day. If the Stalkers don't come back, the legacy of mankind will be lost forever. At least, that's what the Elder says. Ролто Еден. Интересен свят са избрали. Определено. Home sweet home. The elevator's up ahead. Найс. Предполагам, въпреки че сме... Интересно, точно до базата... What are those rotheads up to? Wait. They're planning to ambush the elevator. We've got to stop them. Let's sneak around and see if there's others. Сникър. Здравей, Гипо, и благодаря много за хоста. Oops. Сега въпросът е как да го издебнем. Сега би трябвало да светне една по-голяма част. Добре, дали да не го сложим на Overwatch? Защо не? Тази игра съм... Я свързвам единствено с нервите, които мани изхъви по нея. Това го чувам за втори път днес. Очевидно... Няма да е толкова леко предизвикателство, колкото си мисля. I got this one. Get your asses over here. Wait here. Как си, Гипо? Как бяха днес сесийките с Battle Royale нещата? Сталкер Клара. Тук има още нещо. Let's see what's inside. What the fuck?
Military grade tactical visor used in the poker. Стига, бе. Стига. Get it just good. Die, it's very rich, boss. Е, това е, брат, че взимаш си покер шапка и тя вече ти увеличава рейнджа. Найс, това е за нашия господин Паток. Всъщност, я да... Упс. Това беше близо. И мисля, че е време за амбуш. Не знам дали всъщност ще... Имам добър изстрел към него. О, 100%. Ползваме Silent Weapon-а, така че Fire Weapon. Sorry about that. Шапката на патката, ами така е. Реално е точно така. А, имаш предвид, той се нервирал на това, че примерно пише 75% или 90% или там каквото е и всъщност не е успял да уцели мишената. Случва се, факт, не е от най-приятните неща. А, само секунда, искам да си... Защо? Къде е бутона за изкарване на чата в отделен... Добре де. Трябваше да има едно бутонче за изкарване на чата в отделен прозорец. Но нещо ми бяга. Ами... Окей, така ще го караме. Нищо здраве да е. Пожелавам ви лека вечер. Отивам да мам гащи. Отивай да маш гащи тогава и да ти е весело. Бе, не можа да го намеря това. Нищо да няма проблеми. I got this. Cover me. Така. Recall. Тук мисля, че вече нямаме други задачи. Другите двама бяха малко по-нагоре от мен. Дай за сега така да го направим. Се придвижим лекичко. Да, другите двама са ето там. Не виждам дали има още някой. Добре, че не съм на мисия, в която трябва да ръшвам, защото тогава нещата стават страшни. Това беше неочаквано. О, тук има още един. Не го мисля, че можем спокойно да го ликвидираме. 50% шанс. Защото е твърде далеч. Да пробваме ли? Хайде пък да видим. Лошо. Идваме тук. И те даваме на... Overwatch. Overwatch.
By si poznal? Това не беше много забавно. Този е на Overwatch. Някъде там беше отзад. Да, този е тук. Те първо трябва да цъкнем Revolt, което е out of range. Ами, окей, цъкаме го тогава на Overwatch, понеже реално нямаме какво друго да направим. И с този ни господин идваме насам и да речем, стреляме. Упс. Вършо. Здрасти, Спектра, как си? Все пак, шанса е на моя страна. Ако той да тук, цъкна за стрелба. Ще го оцелим ли? Yeah, baby! И аз така да кажа. А ти си на Overwatch, така ли? Ами, я да цъкнем отново Reload и отново на Overwatch. Overwatch. Така че той би трябвало да скафи. Много голям избор. Този мога да го придвижа поне малко, да го скатая и цъкаме на Overwatch. Overwatch. Хайде ми. Отведи го! Yes. Бай-бай! Level up. Мисля, че успяхме да се справим. То сега е време за лут. Hey, follow me. Супер. Скоп. I don't like the ghouls being this close to the arc. Тук имаме inside the elevator so we can get to safety. Я да видим сега. Би трябвало да можем. Не на теб. Не на теб. Как да го разкараме сега? Unequipped. Да. Армари нямаме. Апгрейд на оръжията всъщност. О, тук имаме някакви гранати, което е готино, ще ги използваме малко по-късно. А я да видим. Да сложим шапката на паток. И за апгрейд на оръжията най-вероятно. О, тук можем да сменим поне оръжието на този наш глиган. Тук нещата взеха да стават вече малко по-красиви. Малко ще отнеме време, докато обиколим всичко. Я само секунда. Здрасти, Дарк, как си? Толкова сте изписали, пък аз едва сега видях. Както е дръгнало, не е изключено. Уф, какво? Да. Хубаво, сега вече виждам какво пишете. Добре, тук има ли някъде всъщност? Би трябвало. Хайп! Как си, Дарк? Ти какви ги вършиш? Добре, тук вече бяхме. Реално ние от тук дойдохме. Набързичко ще обиколим. А, я вижте. Как щяхме да го изпуснем? Ту зад вратата също има, той е зад.
Извинявайте. Малко съм настинал. Не е мега якото, но това е положението. Имаме и молотов. Или молотов всъщност е по-правилно да се каже. Благодаря, благодаря, благодаря. Така. Тук имаме още един залутване. Най-накрая успяхме да го убием, всъщност беше драма. Няма да видим. Добре, тук в елитна карта никой ли не слага? Да, очевидно слагат. Благодаря, благодаря на всички. Луди, здравей! Чак сега виждам, че си тук. Преди да се качим обаче, искам да огледам района и да намеря воркшопа, защото имаме апгрейди за оръжията, поне за на патока пушката. За на патока патлака, или снайпера по-скоро. Ви, о, и там има нещо, което сме изпуснали. Чест. О, Stalker Vest. Фаунта. Офан. Така. Across the zone. Няма помня. This arrow is easy to move around in. Doesn't travel to where. Agreed. Deal of protection. Ами, добре, окей, да речем, че това е чудесно за Глигана, понеже очевидно той ще бъде танк. 2 HP и 1 Armor. Ще видим дали в последствие няма да се наложи да го прехвърлим към някой друг. Така, и всъщност и тук можем да качим една граната. Защо не? Крайна сметка. Да. Ами мисля, че сме готови вече. Що успяхме да си намерим и вест? Може би има някъде колектабъл. Но ще го пропуснем. The Elder meets us at the elevator. He says he doesn't have a second to lose. The mission's too important. Our mission, he says, is a man. And that man is Hammond. Everyone in the Ark knows Hammond. Respects him. He's our lead, gearhead. Going farther into the zone than anybody else. Bringing back the machines that help us survive. He knows how to keep those machines running. How to fix them when they fall apart. Hammond keeps the Ark's heart beating. Натяквайте им вие, пък после очаквайте да ви обръщат внимание. His team of stalkers and headed north, not telling anyone why. They haven't come back. След диалога ще ми кажа на тайна. I've never seen the Elder this shaken before. It scares me. He tells us Hammond has a remote cabin in the north that could yield some clues to his location. Me and Dux never patrolled that far before. But the Elder says he has faith in us. He believes in us. So, this mission we accept. Go to Hammond's cabin. Search for clues. Then find Hammond and bring him back alive. The fate of the Ark depends on it. Поне имаме, поне знаем някаква специална мисия. Трябва да изпълняваме. Дали ще ни дадат да се разходим из кивота? О, да. Investigate Hammond's cabin. Чудесно, добре. Къде е тази кабина? The Elder. Интересно. Окей, да видим. Не виждам къде е кабината. Окей. Delta Fix Pit. Така. Да. I know how this goes down. For the right price, I fix and upgrade your shitty gear. Any questions? Има ли отстъпки? Например.
Така. Добре. Окей, да речем, че това е добре. Damage модул. Не знам дали това да не го сложим на 20% weapon range. Additional critical damage. Chance to burn. Окей, това означава, че всъщност, окей. Дай да го монтираме него. Въпреки че не знам това дали не е по-добре, ако Никовски, благодаря много за хоста. И здравейте, как сте? Какво играхте до сега? На какво се забавлявахте? И как беше стримчето? А, иначе да ви кажа, защото казвате, че ви игнорират. Много просто, просто когато искате да ви обърнат внимание, напишете. Ей, здрасти, ма много добре да се получава играта и така нататък, и така нататък, и после си забиете въпроса, който искате. Няма как да го пропуснете. Първо хвалите, и после е така, цак, главата през кръста. Не знам това дали да не го монтираме на... Може би на това. Ще я пробваме тази стратегия. Добре, надявам се само да не е върху мен. За всичко друго съм окей. Така... Чуда се... Според вас този апгрейд... Ето този. Дали да не го монтираме на... На тази пушка. Да речем да. Защото тук от близко разстояние просто нямаме право да пропускаме. Така че да речем... Да оставяме точно така. А тези оръжия... Ами... Това със сигурност не ни трябва. Така че го цъкаме на дисмис. Скрап гън, чао чао. Може би е рано да ги правим тия работи. О, на кого му пука? My home. О, Кръбовски. Здрасти. Brave stalkers. After your journeys, pay me a visit, and I'll offer you some guidance, perhaps a story, to help you become wise and strong. Farewell. Remember your elder's guidance. Този, като гледам, не му остава много. After a killer day in the zone, you know you can always come to Prips for some high quality grog. You want to get loaded? Order a shot. No butane, no bleach, only natural ingredients. I also dabble in a little antiquity trading. So if you find any cool artifacts out in the wasteland, bring them to me and I might give you something in return. Comprende? Берете гундес. Артефакт скилс. Какво означава това? Скил муле. Unlock an extra grenade slot per крил. Той гън. Extend crew bleed out time by 2 turns. Предполагам ще бъде доста полезно. Grenades discount. Shop. Добре, да речем, че това ще ни свърши чудесна работа. За сега започваме с това, пък оттам нататък ще го мислим. Да мога да намерим повече. А ти как си, Кърбовски?
Какви ги вършиш? Обикаля ли пак? И в шопа остана, мисля, че да ходим. You know the drill. Stalkers want gear that keeps them alive. I, Iridia, provide the gear. See anything you like, just let me know. There is one rule. Don't ever, ever pull my chain. If you pull my chain, I'll feed your ding-dongs to a zone wolf. Got that? Beautiful. Happy shopping. О, скъпички са. Определено са скъпички. Pipe gun. Това си е един стабилен снайпер и оптика, която вече имаме, така че не е. Но pipe gun, може би някога ще го пробваме. Мисля, че това е всичко. Тук нямаме нищо друго, което може да правим. Ходихме при... Хайде, The Zone отново. Имаме мисия. Скачаме. 8 до 11 сутринта си свърших задачите и почивах след обяд. Кеф! Искам и аз така. Yes, Mr. Elder. Did you forget there's like a cajillion ghouls out here who want to kill us? Nobody gets to kill you but me now. Shut the duck up and keep moving. I'm telling you, Borman, ain't no happy ending in this story. Stalkers don't get happy endings. We get each other. So watch my back. Паче. Стримът в Дискорд от мен, защо, бай, Вълчо? Защо? Добре, защо не ми дава да... А, добре, окей, да кажем, че трябва да отидем на Mutations. Увеличаваме кръвта с едно. И за момента няма да го хилваме, защото има достатъчно кръв. Най-вероятно може да изтърпи един изстрел. Четири скрап. Тя тук зоната е. Доста големичка ми се струва. Level 5. А ти сам ли си? Лягай да спиш. Се върне. Би трябвало да патрулират. Нямам идея. Я да видим. Я да видим. Добре, окей. Явно... Този. Тук загазих. Въпреки че го критнах. И го слагаме на... Мога да дръпна още малко напред, обаче... Нещо, слагаме на Overwatch.
Przyberem jadłę. Dan oli masz jakiś range. Слагаме го на Overwatch. Overwatch. Този. А теб. Идваш ето тук. Сменяш оръжието. И духаш супата, защото няма да ти стигнат патроните. And use medkit to save them. One of ours is down. Не! Се надявам, че някак си ще оцелеем. Револт. Stay in the ark. Old game. The fires are warm, and you. Да. Това беше един малък фейл. Първо се уча и аз надявам се не простите. Yes, Mr. Elder. Sign us up for a suicide mission, Mr. Elder. Тези са доста сериозни десети лева. Нободи гетс ту кил ю бът ме нау. Шът да дук ап и кип мувинг. Ам телен ю, Борман, ain't no happy ending in this story. Stalkers don't get happy endings. We get each other. So watch my back. Надявам се да е така. Общо взето тук направих няколко грешки, които очевидно не ми бяха простени. Не, всъщност. Аз пак... Да започнем с един критикъл. Няма да си протекнат, но силно се надявам, че другия няма да стигне до мен. Bullseye. Sweet takedown. Много е на митър. Да речем, че не са ме видели. Така. Този.
красота. Първо Reload и Overwatch. Защо не? И отново Reload. Четири. И сега най-вероятно... Добре, окей, първо... Добре, цъкнахме ли? Ще сме цъкнали. Уцеляхме, това е... Окей. Някак си. Това е нещо като шах с история, ами може да се каже, да, а... Де да знам, точно как да ти го кажа, походова стратегия. Аз имам два хода, противника има два хода и така, въпросът е кой ще се разположи по-добре, кой ще си използва оръжията по-умно. И съответно май няма да е лошо да си използвам единия медкит, за да си излекувам. И останах само два. Я да видим Mutation. Имаме... Се изучи малко кръвчицата. А ти какво си? Increase your stamina. Apparently give you an additional 2 of movements. Не. Предпочитам да събирам... някои от тези неща. Мисъл... Мувмента поне за сега не ми е чак толкова важен, поне така мисля. Как ти се струва за сега игрицата? Ами, Thunder, честно казано, забавна. Лично на мен наистина... Как да го кажа? Различна. За първи път играя такъв тип игра и... се извинявам, ако не играя точно така, както очаквате. Но наистина, за първи път се сблъсквам с нещо такова. Да се съберем заедно. Но да, в смисъл, като цяло играта ми се струва забавна. И определено има какво да предложи. Историята също ми се струва доста интересна. За някакви мутанти. Hammond's cabin. Let me guess. That's not Hammond inside. Him. Ghouls. We chase everything, but there are no secrets. Where are the secrets? The ones in the north will catch Hammond and squeeze the secrets from his head. Hammond will tell us what the junk is for. The junk is for us. All of it. Добре. Този вътре е 10 кръв. Бих казал бледо подобие на XCOM. Ами, май. Нямаме много голям избор. Този може да го... Всъщност този ще го убием, другия ще го сложим на Overwatch. Теб те слагаме веднага на Overwatch. Защо не? О, влез вътре. Само влез вътре. Там идва още не. Еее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 ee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 
Opa. Значи, трябва да се разправим с тези, преди да са дошли другите. 25% шанс, за да уцелим. Дори от тук. Можем да дойдем тук евентуално. И да те сложим на Overwatch. Overwatch. А потока идва тук. И... Тоест ние да го сложим на Overwatch. Ако го сложа на Overwatch, ще стреля ли въпреки, че няма зареден патрон? Как мислите? Мисля, че няма. Няма. Добре, нали го сложих на Overwatch, защо не стреля? We're a long way from the Archbeast, boy. As good as dead. Това беше тъпо. Към не го оцелиха, което е някакво успокоение. Да, първо да минем на този. Го изстреляме навън. Я да видим. Теп. Взимаме. Първо те мърдаме. Ето тук. Не, въпреки че тук няма да си окей. Okay. Направо стреляме. Защото по-вероятно е този другия да може да стреля. Ако дойда тук, дали ще мога да им фърля граната? Колко е рейнджа на гранатата? Да, ще мога. И вероятно ще бъда сейф от този. Така че дай да видим какво ще направим. Така и така имаме гранати. Те пък и тия гранати толкова в правата върша, че нямам думи. Еми... А, това е молотов. Тук вероятно пак ще преиграваме. Да. Keep fighting, brave stalkers. Don't give up. Don't give up. Не е много лесно. Само секунди, извиняйте. Пух. Добре, поне тук сме успяли да... Упс, сме успяли да се справим с
Тези... Добре. Въпросът е, че... О, тук има... доста неща. А ние сме ги пропуснали тези неща? О, всъщност добре, че умряхме. Така, като се замисля. Over here. Тук вътре би трябвало да има още нещо. О, да. Gun parts. Толкова много. Ами добре, че умряхме в такъв случай. Всичко е било предвидено. Така. We should check Hammond's cabin like the elder asked us to. Oops. Investigate. А, това е нещо по-модерно. Wow, check this thing out. It must have crashed. Look at the symbol on the side. It's like a star. Мимия. Това очевидно ще бъде нещо. А това какво е? Тук не можем да влезнем дори. Може би по-късно. Оп, скрап. 8. Найс. Good news is we reached Heaven's cabin. Bad news is there's two freaking ghouls casing the joint. Така. Хубаво е. Може би първо единия този, който е на малко кръв, което е лошо. Да го сложим на Overwatch. Overwatch. А с този евентуално направо да стреляме или граната. Тя нищо няма да им направи. Ми... поне да нанесох някакво поражение. Поне нещо. Smash the feather one. Fuck. No sweat on it. Май пак ще поиграваме. Поне да вземем да се разправим с някой от тях. Предполагам, че ще страдам отново. Аркс Газан, добре дошъл. Всъщност да. Мара Мара. Тоест Мара Марара. Здравей, благодаря много за фоло, добре дошъл при нас. Така... и out of range е този господин. Този трябваше да го ликвидираме веднага. Само това беше грешката, която направихме. Тупо.
А също така няма да е лошо да сейвам преди... Да, той заприключи. Спортна дейност. Мисля, че нямаме почти никакъв шанс. Това, което може да направим е да... Всъщност... Я да видим. Това го активираме. Хвърляме гранатата. Добре, защо сега трябваше да ми даде да бягам? Не се получи. Добре, очевидно ще бъде проблем. Аз всеки път си мисля, че е последовател. Да, този път аз се заблудих в интерес на истината. Добре. И супер, поне ме сейвнало една идея по-близо. И обаче... Ако не успеем да го убием този... За да не извика подкрепления... Окей, ще играем точно по този начин. Стреляме, убиваме този. За да можем да... Се предпазим от... От подкрепленията. Той пък е out of range. Я искам само секунда. Save game. Session 1. Окей. Create new. Искам просто да видя... Ако... That's it. Hammond's cabin. Let me guess. That's not Hammond. Точно това не иска да правя. Yes. Да, точно така. Това е, че като хвърлиш... That's it. Hammond's cabin. Това иска да направя. Сега би трябвало съм в рейндж. Я да видим. Най-напред с... Ей, този. Просто за да няма подкрепления. 99. Оцели ме гадинът, все пак. Мис. Ами, добре. Добре, това няма ли начин? Това не иска да го правя? Как ти да? Беше просто грешен бутон. Защо не си хилнеш, пращо? Ами... Защото забравих. Реално, това е причината. А другия... Добре, окей, цъкаме го сега на Overwatch. Overwatch.
сменяме оръжията и го цъкаме на Overwatch. Overwatch. Защо програмите не ми дава да... Това е тъпо. Шанс да го оцеля е 0, може би. За теб нямам. Окей. There you go. That'll make you better. Явно. Първо влизаме вътре. И стреляме от упор. Does that hurt? Нещата са здрасти, Black Knight. Най-вероятно ще ми убие... Ай, добре. Стреля по пращо, което окей. Цъкам един револт. И след това... И след това духаме супата. Кажи ми, че можеш да го убиеш. Бай-бай. Всичко хубаво. Добре, нещата определено не се развиват много добре. Small grenade, hand grenade, имаме damage 4. Я да видим. Какво можем да направим тук? Абсолютно нищо. Малко повече рейндж. Те можем да те буснем маничко. Колко точки имаш? А имаме още две точки. Това е чисто закърпване. Но силно се надявам, че сега, когато проверим всичко наоколо, поне я да видим. EMP. Additional critical damage. Robotic enemies. Добре. Това е готино. Medkit. Ура! Имам чувство, че ще ми се наложи да използвам и двата медкита, просто за да се, за да се хилна на full health. Защото ако има още един амбуш тук някъде, ще имам сериозни проблеми. Там има още нещо. Come back here. Gun parts. Notes. Zone dog camp. West Fallen Machine. А, окей, това го намерихме. Окей.
Това означава, че можеш и да не ги стрелям, ако бях прочел първо това. Но както и да е, окей. Прецакахме се. Общо взето се прецакахме. Може да не убиваме тези кучета. Ами, Тъндър за момента имам само прасето и патока, но скоро би трябвало да получи и други. Me and Dux aren't big readers either. But we look for answers in the diary. And all we get is more questions. Hammond writes how he found the crash machine near his cabin. He's convinced the machine was sent as a message from a mythical place beyond the zone called Eden. Where everybody's happy and safe. When Hammond sees another machine fall north of here, he takes his stalker crew up there to find it. I close the diary. Here's the problem. Eden's a fairy tale. Some bedtime story mutants believe in, so they can get to sleep at night. So either Hammond is onto something, or his brain's got the rot, and he's about to kill a bunch of good stalkers. Guess we gotta find out. Me and Dux have to go north. Farther from home than we've ever been. It's dangerous. Dux thinks I'm crazy to press on. I don't disagree with him. Добре, поне вече знаем какво е Еден и какво целят. I don't care about some stupid Eden. But we need to find Hammond, and if he's going north, we're going north. If he's going north, that makes him a grade A certified loony. No one goes up there, Borman. And what's with those two stalkers he took with him? They should know better. They're following orders, just like us. The Ark can't run without Hammond, so we're bringing him back. Especially with ghoul packs coming this far south. Wonder what they're planning. The ghouls are too dumb to plan. Someone's pushing them down here. I'm feeling it in my feathers. This is Hammond's far looker. Let's bring it back to Prep before the ghouls take it. That name is all wrong. It should be a smallifier. Because when I looked into it, everything became smaller and more distant. Amazing what the ancients could make. Честно казвам, малко ме е яд, че ги убих тези кучета. При положение, че дори не е било необходимо. Но, окей. Man, we've never been this far from the Ark before. Talk about undiscovered country, huh? You think we finally left the ghouls behind? Yeah, me neither. Не можем да минем от среща. Поне не е от тук. А трябва да отидем от среща. Когато видим някаква палатка, задължително има нещо интересно около нея. Brain must be rotting. Is that a beautiful woman I see before me? Wait, I know this beautiful woman. She is a stalker. Там няма нищо. Може би трябва да ги хилна. Я виж ти. Stay right there. Who are you? You're Selma, right? You're a mutant like us, on Hammond's team. Do I owe you money? No. Did I kill your brother? No. And Selma I am. Who are you? I'm Dux, and he's Borman. Hello? Like the only walking duck and boar in the whole Ark? Come on. That's funny. I think you've mistaken me for someone who gives a duck. I've got to catch up to Hammond before it's too late. You're part of Hammond's crew. How did you get separated? It was weird. We were all... hearing strange voices, not from the zone, in our heads. And that's when the ghouls ambushed us. After the fight, I was somehow blinded, paralyzed. I could barely move. I told Hammond I'd catch up to him when it wore off. Two long, rough days. But I'm better now.
He headed up north to a crash site to find some metal ship. Says it was sent from... Eden, I know. Do you believe him? If Hammond thinks there's an Eden, there's an Eden. Believe me. You guys are trying to find him too? And we can work together. This is insane. You want to go more north? Into Ghoul Central? They'll kill us. A lot of ghouls have tried to kill me, but I'm still here. So, am I part of your team or what? Интересно. Ето на въпроса ти, Thunder, дали има още? Ето, има. Я да им ти с какво разполагаш. С абсолютно нищо. Найс. Това не изглежда много яко. Чудем. Има 7 точки available. Може да... Суперцент, така... Edge High Places. By simply moving in combat. Това ще бъде окей. Ако си снайперист. Имаме 3 точки. Може да изчакаме да посъберем още малко. Евентуално за... Окей. 2 точки. Още кръв за танка. Мисля, че няма нужда. Да събираме ли за... За нещо повече? And then charge the enemies even through walls. Enemies hit by this are knocked out after turns. Това е готино. Само че струва скъпо. Добре. Мисля, че няма да е лоша идея да ги хилна. Знам, че са само 2, но предпочитам да ги ползвам сега, отколкото... мога да използвам и девойката. Лошото е, че тя няма оръжие. Никакво. Предполагам, че нашият път е натам, но преди да отидем, всъщност няма да е лошо да проверим. Всъщност, ние тук вече бяхме, видяхме каквото можем, така че можем да продължаваме право напред. И съвсем скоро се надявам да се здобием и с всякакво оръжие. Даде. Ето защо. Поне имаме оръжие с заглушител, което е найс. Тук все още няма енамит. Boys, it looks like I found a secret path. Check it out. Гаранция, пътя ни не е насам, но поне вече намерихме начин да минем от другата страна на реката. Интересното е, че не можем да... Wow. You can have one hell of a flea market with this junk. Look at these weird machines. Where do you think they come from? Thank you.
Окей. Сейв. Просто защото искам да видя дали тези ще ме нападнат. Очевидно да. Просто иска да съм сигурен. Кой беше последният? Този може би? Очевидно ще ме нападна, да. Ами... Окей, в такъв случай... Лошото е, че няма да успеем да го убием от един път. Нищо е. Не вярвам да е голяма драма. И тази девойка... Не, ще оставим така. Всеки момент зон дълго трябва да се придвижи насам. Упс. Извинявайте. Интересното е, че не идват. А? Може би сега се реши. Просто трябва да изчакам още малко. За да е достатъчно близо. Директно файер. И... Не, всъщност може би първо ще се опитам да го убия с него. Беше тъпо. Как ми се струва за сега? Ами... Как да ти кажа... Малко много случайности... Нищо, айде. Но историята ми се струва супер оригинална. Самите диалози са супер готини. И честно казано... Не мога да кажа нещо лошо. Тук цъкаме Reload и силно се надявам да мога да го оцеля 100% крит. Да. You ain't half bad. И в никакъв случай не ми се струва лесна. Защо си оставил без оръжие? Не съм я оставил, просто нямаше оръжие, когато дойдох тук. А когато я намерих, просто нямаше оръжие. Broken Electronic. И...
тя е open chest. Може би това ще бъде нейното оръжие. А може би не. 20% шанс, critical шанс. От високо. Може би. Тук трябва да има още нещо. Come back here. Окей, там имаме. Но след като намеря някакво оръжие, задължително ще го дам на госпожицата. Almighty, I've seen some crazy shit in the zone, but this takes the bullet. This house must have belonged to some small people. I mean, small. That is just the weirdest. Не мислите ли? Всъщност, може би има някаква логика на това как хората мислят някога, някакви извънземни, когато видят какво е положението и си казват, абе, какви са били тия хора, нали, че така малка къщичка си имат. Добре, още малко скрап. Тук също... Не знам, все още нямам идея за какво ще ги ползваме всички тези неща. Гранатите не виждам много смисъл в тях. Но предполагам, че ще има в близкото бъдеще. Мисля, че тук обиколихме абсолютно всичко, което може да обиколим и да проверим и да видим. Да, той човек е седнал да си почине. Но... Да, що се отнася за играта, наистина струва ми се интересна и с кеф бих си я довършил. Но не е чак толкова, нали, динамична и може би на някои хора това няма да им хареса. А ти си? Note. Evocation Route D1 Hyoga. Only bring essential items. The only essential items so will not be leaded. Now, waterproof coating, retreat. Route. Basic tools, medicine, first aid. No pets, no personal items that will not fit into the shoebox. Това на някакъв странен език с имената. Така, поне вече знаем защо животинките са останали тук и са мутирали. Просто когато са евакуирали, не са ги допуснали. Много прасенца, много патенца. Това е положението. А дали ще ми даде да ги... Не. Искам да пробвам нещо. Добре, тази... Дали не ни дадох скила? За да може да скача на високи места. That ghoul's got a horn to blow on. He can warn his friends about us. Този. Сейф. Поне вече имаме цел. Трябва да свалим първо този. Може би е малко рано за амбуш. Упс. Да кажем, че...
Този няма да ме види. Това ще боли. Така ми се струва на мен. Няма да мога да го оцеля, нали? Out of range. Евентуално, ако се скрия тук, поне ще бъда сейф от хората, които са горе. И поне до някъде. И тук ще съм на 75%. Мисля, че пак е окей до някъде. Дали ще имат изстрели. Пак няма да го убия. Това е драма. Да. Така няма да стане. Трябва да намеря начин, по който да го ликвидирам без да вика подкрепление, защото така е трудно. Лошото е, че идея нямам как. Трябва да го критна при всички положения по някакъв начин. Но, имате ли някакви предложения? Евентуално първо можем да се справим с този, който минава от тази страна. И едва след това да се пуснем да бием другите. Поне някаква идея. Silent Weapon. Ей, тя тази имаше Silent Weapon, да. Добре. Да кажем, че с нея ще станат работите. Бавно. Но, поне така ще стане. Здрасти, Татянко, как си? Така би трябвало да стане. Разбрах, че и ти си се сблъсквал с тази игра. Разбрах и мнението ти за нея. Поне така казват, че ти е коствала доста нерви. Вярно ли е?
Добре, сега защо не ми дава да се скрия? Неведоми са... пътищата мутански. Може пък камъка да е бил твърде малък. Добре. Сега просто трябва да го изчакаме да дойде. Идеята е да го убият този, да се понесе един по-малко. От XCOM. Предполагам, че е така. Добре. Това си е за сейф. Само не знам вие дали мислите така, но... това си е за сейф. Да, очевидно, да, и при мен бъгна. Не беше най-якото нещо на света, но... добре, този на 16 кръв ще бъде доста трудно. Now, let's get this opened. Нека да уръжи. Армар. Окей. Пак би помогнало в интерес на истината. Въпросът е на... да речем на теб, ако я дадем, понеже сега е без друго си доста тежко състояние и нямаш оръжие. Сега би трябвало всъщност да ги изтегля, наистина да се опитам поне да убия този с хорна. Hey, you on the truck? Ugly face. You see anything out there? No, there's nothing out there. It's the zone. And stop calling me ugly face. Look at your face. I can't look at my face, it's my face. Now put your eyes out there and look for intruders. Okay. Може би има надежда. Странна игра, не за теб. Това трябва да изчакаме просто да се врътне. Ще бъде сложно. Дали е out of range? Не. Nee. 50% шанс. Но пък... добре, това беше окей. Лошото е, че
Всичко отива по дяволите, само си им мис. Това е най-тъжното. Да. Може би имаше някакъв шанс да успея, но... Така няма да го бъде просто. Защото дори да му взема демиджа, който възнамерявам, пак не стига. Той дори мисва. Окей, това може би ще го мислим следващия път. Защото напредваме доста с времето и просто няма да има възможност да довърша играта. Но... Другия път ще го мислим. И нямам идея защо са толкова висок левел всички. Да. Както и да е. Спираме до тук. Благодаря много за това, че бяхме заедно. Силно се надявам да ви харесва игричката. Защото с кеф ще се я доиграя. Очевидно ще имам много нерви и аз с нея. Но няма как. Това е идеята на играта. Трябва да бъдем добри. Трябва да се подобряваме всеки един момент. Така че да. Това от мен. И вие бъдете добри. И ставайте все по-добри. Желая ви лека и спокойна вечер. И случайно, ако сте нови в канала, не забравяйте да ударите един нов follow. Така няма да ни изпускате, както мен, така и останалата компания. От мен толкова. Лека и спокойна на всички. И до скоро виждане. Чао, чао. Още веднъж. Чао.